грубия строеж в новото строителство е по-здрав, отколкото в старото. Това се дължи на една единствена причина. Много хора не знаете, защото просто не се интересуват. Ето сега ще ви обясня. Нормите за земетръс последните 40-50 години са се променили нагоре няколко пъти. Грубия строеж се съобразява с тези норми и броя бетон, обема бетон на квадратен метър и обема желязо е доста повече от преди. И грубия строеж реално, хипотетично, практично е по-здрав. Проблемите на новото строителство са в довършителните работи. ВИК, ЕЛ и така нататък. Същите ги проблеми ги има и в старото строителство. В видеото се старая да обяснявам, не да извинявам се, старото строителство. То си има неговите проблеми. Те са в процеса на строителството, които ги казах, те са на база не мое мнение, на база на архитектите и човека, който е работил в строителни войски, който участва в процеса. Самият той живее в панелен блок и си е разкрил, когато си е правил топлоизолиране на апартамента, си е разкрил заварките и каза, че са много зле. Това е реално, не е измислено. Това, че са спестявани някои неща, които ги описвам, е така. Има проблеми в новото строителство. Никой не казва, че няма. Няма да кажем, че едното е зле, другото е добре. Навсякъде има проблеми. Относно влагата и мухала. Мухъл има и в стари имоти, апартаменти, къщи, има и в нови. Много зависи как се живее, как се проветрява, каква вентилируемост има в този имот. Дали като си изпереш прането и го проснеш вътре, като готвиш, не проветряваш, влага и мухъл излиза. Имам наследствен имот. Къща, строена 60-те години. Тя е с изолация, санирана, дограма, нов покрив, викел, всичко е ново. Влага не е имало никога. Настанихме наематели, при които излезна влага. Но защо излезна влага и мухъл? Защото жената си простираше вътре. Не един път, не два. Вътре постоянно, не проветряват и така нататък. Моята колежка и съдружничка във фирмата има стара тухла ЖСК. Много здрав, хубав блок и апартамент. И преди имаше мухъл и сега има, след като направи основен ремонт. Изолация, дограма, отвътре и отвън. Качествен ремонт, от до. Появи се влага и мухъл. Знаете ли кога? На нея ли се роди детенце в началото на годината и тя няколко пъти подред дни, когато вън валеше, тя простираше вътре дрехите на бебенцето, което още не се беше родило. И се появи. Това са реални неща. Спрете да плювате новото строителство и да казвате как старото е било. Не казвам, че новото е супер добро, не казвам, че и старото е лошо, навсякъде има проблеми, но само не ми казвате, че старото строителство, виждате, е супер здраво и така нататък. А относно поддръжката, във видеото казах, никой не прави нищо последните 50 години. Събират се по 10 лева на апартамент, с които си плащат само разходите за почистване и осветление. Няма как да стане, ако няма адекватна поддръжка. Няма как да стане, като чупиш панела вътре, като правиш врати, като усвояваш, като буташ цели панели, като усвояваш тераси, като зидаш тераси, като не поддържаш по никакъв начин. Няма как да стане това нещо. Ще има проблеми и те първа ще има. И на новото строителство ще има след същите години. Защото в тези сгради живеят едни и същи хора с едни и същи разбирания. Всички сме българи, така че в новото след 40 години ще има най-вероятно същите проблеми. Говорим от гледна точка на общи части и така нататък. В новото строителство не можеш да бутнеш бетонна стена. Там никой не го прави това. Това е носещо. Но при панелите се правят тези неща. Никой не иска становище от архитект
и от конструктор да си усвои терасата. Това са проблемите на старото строителство. На новото се бутат тухлени стени, но тухлата не е носеща стена. Бетонни и носещи стени никой не бута. Но да, може и да бута някой безразсъден идиот, като и в старото строителство, но дайте да не плюваме едното и да хваляме другото. Нещата може би са някъде по средата, но трябва да сме разумни и да си поддържаме имотите, не да чакаме все някой да дойде да ни оправи апартамента, да ни сложи изолация и ние да не се грижиме, защото някой ще дойде да ни оправи частния личен имот. Няма да стане това никога.